здравей! Да. Къде си тръгнала без жена? Ние разпредохме на колегите от Примо Плюс. Идваме при Жоро Янков и Станислав Иванов, за да им кажем едно голямо благодаря за това, което направиха за Арби и за целия да. Здрасти! Тонката стрес на колегите. Хайде бе, младеж, къде ходиш? Двама такъв присовкари ме чакат долу. Ще са неактуални теми. Дай се цумкам. Дайте! Какво става? Мили момчета, нали знаете за какво сме тук сега? За призовки. За едно голямо благодаря за това, което направихте тая година, за това, което правите от години. Вие помагате на бранша, на колегите и на Арби. Така че безкрайно благодарим и това е много малка част от това, което можем да направим за вас. Заповядайте. Страхотни сте, благодарности. И това е вашето така име за нас. Звездите на развитието. Наистина от сърце ви благодаря и аз. Ние благодарим за успеха много. Продължайте пък вие да продължавате тази тенденция да подобряваме бранша, да вдигате имиджа, да показвате на брокерите, че могат повече да дават все повече на своите клиенти. Ние просто се препознаваме в тази кауза и затова помагаме така от сърце, безвъзмездно, за да може наистина да надграждаме всички заедно за един по-добър бранш. Абсолютно. Да. Повече тази енергия, която давате с тази организация, наистина много... Имаше нужда бранша, определено от такова нещо. Много яко. Продължавайте. Продължаваме. Какво очакваме среща? Ами, имаме да си говорим за някакви неща. Добре, ще се налага. Благодарим за помощта, за участието в маркетинга и за цялата работа, която свърши в началото на Аршо. Имаше, напротив, всички хора, които са го направили, получават тая малка награда от нас. Благодаря, благодаря, нямаше нужда. Много хубаво. Ще ви сложа на тежък. Без година, защото те са непреходни. Веднъж получиш ли, завинаги си звезда. Благодаря. И аз благодаря, Тони. Веси, какво правим пред Вила? Преследваме хората навсякъде. Сега сме пред Вила Хиподрума и чакаме Валерия Вълкова да дойде, за да й дадем нашата награда. Айде, чакаме Валерия. Чакаме. Всичко. Сега, малък знак на благодарност за това, че участва, положи усилия и помогна не само на колегите и на Арби. Така че това и за тебе сме ти го подготвили, не можахме на коледното парти, не се видяхме. Супер, благодаря. Добре. Къде отиваш, Веси? При Спаси отиваме. Айде, върви. Айде, Дахтаров, Спаси. Ай, канцелирай. Мохамед и планината, знаеш ли за тях? Оле-ле, Боже! Оле-ле! Награда ли? Спаси, награда имаш! Това е за участието в маркетинга, ама не само за него, а за всичко, което направих в началото. Благодаря ли? За тебе. Боже, Господи! Мъничко едно от сърце! Боже, какъв жест! Много ви благодаря. Тробната си чак се развълнувах. Разтреперих се. Веси, къде си сега? Опс! Тома Стайко. На коя улица си? Юрий Венелин, 44. И отиваме? При Тома. Ай. Ти ни изненада! Добър ден! Ами, Мохамед и планината нали си чувал? Това е за тебе малък жест. Заповядай за благодарност за това, което направи при последното събитие. Много благодаря. Не, човек се издаде. Така ли? Помагаш и на Арби, помагаш и на много там 100 и колко човека бяха. Така че това е едно, така. Да четем с малък жест. Сте се сетили.